Здравейте, приятели! На всеки му се налага по някой път да прави ремонти, разбира се, и идва момента, когато трябва да удължаваме CD-тата, както знаете. Тези CD-та има доста варианти, които са показани в интернет, но няма един много интересен начин, който така нека си ми дойде. Така че гледайте във видеото какво се случва и как се прави. За това ще ви бъдат нужни едни ножици за ламарина, едни палци или клещи, както ги наричате, винтоверт и няколко винта. Така че започваме. Вземаме CD-то, както виждате, и просто колкото е гъвката, отрязваме по една лайсничка. Виждате? Тук е прекъсване и отделяме. Отрязваме и другата, горе-долу гледаме да е еднакво, защото след профил ще правим сметката ни влезе до тук. Взимаме другото парче профил и просто го нанизаме вътре в влезе, точно хубаво, право, и за да нямате дълъцания сега, просто взяваме малко копчета винчета, кой както там ги нарича, и започваме да ги навиваме. Продължаваме, поставяме и последния винт. Така. Какво се получава? Следното. Захванало е достатъчно, няма кършене, няма повиване, няма посъпване. Виждате? На диагонал можете да захванете и тук също го хващате на диагонал. Успех на всички останали!